останки от Калдарам. Явно пътя е продължавал. А е, там има един храст. По-високо дърво. Един камък. Така. Село Анево. Крепост Хисарлъка. Точно тук, където е обрасло. Личата е тук, където е. Насипи пред нас. Тази крепост е била късно антична и се намира в едноименната местност Асарлъка и е изградена до древен път, който е минавал от Черно море, едва насам. Мисля, че беше Анхяло. От крепост Анхяло минава през Розовата долина, днешно Казанлъшко, и се е отправил на запад за крепост Средец и пътя е вървял. Ето ги останките. Вървял е под Балкана. А срещу нас на около 3 км е крепост Аневско кале. Аневско кале. Дали се вижда от тук? Е, очертанията на пътя са останали. Е, срещу нас. Явно имало и друго разклонение. Ма не се знае през кой период е. Може да е от по-късен. Аневското кале е точно на среща. Е, срещу нас. Личат останките. Ние го съм го снимал преди година, година и половина. Хода на крепостта не се знае къде е бил. Ако намеря някаква карта и описание с GPS координати, ще го приложа към клипа. Айде да видим какво е останало от Асарлъка. Аневско кале, Асарлъка. Ей, тук е някакви валове има. Може и тук е да е била крепостната стена. Има останки, каманак. Може и това да е било портата. Хода към крепостта да е било от западната страна. Има градежи, забелязват се. Ето го. Това е под насип. Стъпил съм на насипа. Иначе е идеално гладко заравнено, но всичко е порутено, съборено. Разрушена е крепостта при... Може би е използвана и от... Византия. Византийската империя. Ето тук и краварник са го обърнали. Крепостта е обърнато на краварник. Заградено. А е там до дървото. Личи пак някакъв насип. Нямам намерение да обикалям цялата. Площа като гледам не е толкова голяма. Ще намерим описание и ще разберем колко е била голяма. Но това е мястото, локализирано и исках да я посетя, защото много ми е интересно. До Аневско кале са около, по правя линия около 3 км. От тук по правя линия
спътници имали идеална видимост. Контролирали са пътя. Няма значение кои са използвали, траки, римляни, византийци и българи. Вероятно разрушена през османското нашествие. Анянско кале. Айде и този рит запада. Айде така, пред нас има едно по-високо дърво, точно върхът на дървото, от отгоре. И стърчат, ето и като пръстите ми, три. Високи стени са останали, високи са по 7-8 метра, а може и повече да са. Доста сериозна денивелацията. Може да се посети и изгледа отгоре е фантастичен. Това е за сега. Тук